В студиото е доктор Владимир Велинов, дългогодишен съдебен психиатър. Здравейте! Здравейте! Ще ви отправя едно предизвикателство, въпреки че не видяхте лицето на Деница. Как бихте определили поведението на тази млада жена? Това, което на записа личи, е, че тя е много развълнувана, потисната, плаче и това звучи като искрено преживяване. Другото, което обаче е на по-заден план, че тя се е справила с много големи усилия с затрудненията в чуждата държава, докато стигне до решението да направи стъпки, да се върне, да потърси помощ. И това е типично. Защото в началото, както беше показано, се започва с спечелване на доверието, големи обещания. Може би известен наивитет, недооценъчно за това, че след като обещанията все повече и повече се провалят, да се направи решителната стъпка още в по-ранна фаза, преди да се затъне дълбоко, както тя каза, залята от помията. Всъщност, до каква степен обещанията за добър живот може да послужат за оправдание и за потискане на емоциите, буквално да продаваш себе си? Оправдание звучи обвиняващо. Че някой се оправдава, понеже ние косвено го обвиняваме. Тя чувства вина, между другото, за това, което се е случило. Така, че... но това е друго. Ако тя чувства вина или ако ние имаме такова отношение, затова някакси реагирам на думата оправдание, но наивитет, може би, или предоверяване, или подвеждане, когато човек е така под властта на силни емоции, не е действа особено разумно. И до тук, което си казахме преди, тя е интелигентна момиче, студентка, не изглежда да е с някакви дефицити в личността или в интелекта, тъй че предоверяването става като основен механизъм. Тя каза обаче много ясно в един момент, другия типичен механизъм, който задължително следва след предоверяването, е контрола чрез заплаха. Била е блъскана, т.е. и физическо насилие е било упражнявано и оттам вече се получава и силния страх от следващи форми на насилие, които я блокират. А защо няма бягство? Това е някакъв извратен стокхолмски синдром ли ще или нещо друго? Как е вашето обяснение? Какво е? Стокхолмският синдром е по обратният механизъм. Да. Тук първо е емоцията, положителната емоция и после страха и ограниченията. Бягството е една много сериозна степен на самоорганизация. Тя не е била в състояние тогава или може би някакви личностови особености го си пречили изобщо да стигне лесно до тази степен. Все пак е стигнала. Така че, извинявайте. Това, което типично личи в интервюто е, че тя е била раздвоена, най-напред излъгана, след това заплашена и този конфликт между емоциите като че ли пречи да стигне до едно рационално решение по-бързо. Имаше и нещо друго, че нейна колежка, проститутка, всъщност тя е помогнала. Да, именно и на вас ви е направила това впечатление. Как се го обяснявате? Как да се го обясним това? В една такава ситуация човек се чувства... Тя е млада жена, между другото. Тогава, когато се е случила, е била на 22 години. Деница, нашата героиня, е била на 22 години. В едно такова състояние на изоставеност и на излъганост и на подчинение, всеки, който се покаже с по-човешко поведение, може да спечели доверието, но тук доверието е било, изглежда искрено, защото тя и се е доверявала и е приемала помощ. И помощта изглежда да е била искрена, доколко това е било някаква друга форма на фина манипулация все пак. Възможно ли е жертвите на трафик да изградят след това нормални семейства, да поддържат добри връзки, стабилни, след това, което се е случвало? Възможно е, само че това е един по-труден път, защото жертвата на трафик преживява един дълъг период на посттравматичното събуждане и възстановяване на предишните си качества, възможности, намерения, цели и така нататък. Но е възможно, ако това стане по много труден и бавен начин, една продължителна системна психологична терапия може да бъде много уместна. Но по принцип е възможно. Жертвата на трафик е жертва в определен момент, жертва на заблуда, на насилие и прочее, но личността, макар и пострадала в такъв момент, после може да се възстанови. Тя се страхуваше логично, че искаше да скрием лицето и да променим гласа и до каква степен обществото и оценката, която обществото дава за подобни прояви, може да послужи
за влошаване на психологичното й състояние? Термина е вторична виктимизация. След като някой е попаднал в ролята, в позицията на жертва, последствията го преследват много по-дълго време, отколкото обичайно се предполага. Те последствията са вътрешни и външни. Вие казахте за външните последствия, отхвърлянето. Някакси свързано е с нивото на цивилизованост на обществото, доколко ще маргинализира жертвата, но това отхвърляне е някакси закономерно явление в по-изразена или по-малка степен и тя е съвсем права да се предпази от бъдещи подобни прояви на отхвърляне. И един много кратък отговор на следващия ми въпрос. Появиха се нови идеи за легализация на проституцията. Това всъщност ще реши ли проблема или ще направи държавата един вид сутеньор? Въпросът е древен, така да се каже, и както се нарича най-древната професия, т.е. човечеството винаги е било съпровождано от това явление, тъй че дали ще има законово разрешение или не, е може би по-скоро формалната страна. Иначе личното ви мнение какво е? Личното мнение е, че понякога някои индивиди нямат друг, говоря за мъжете, няма друг начин да се реализират сексуално поради редица вътрешни несъвършенства и това като че ли остава единствения начин, но това не е достатъчно основание да се легализира. Моето лично мнение е някакси неясно. Не мога да взема категорична страна дали би било добро социално явление, ако се легализира или ако остане под форма на забрана, съжалявам. Добре, благодаря ви все пак за експертната оценка на поведението на нашата героиня.